Хомиохелп представя Дао на хомеопатията от Иън Уотсън. Джан четвърти. Приемане. Хомеопатът приема нещата такива, каквито са. Тя не се стреми да промени ситуацията, нито дори да я подобри. Това не е нейна роля. Само от позиция на любящо, безусловно приемане може да произтече истинско изцеление. Мъдрият хомеопат, знаейки това, оставя нещата така, както са си. Приемането от нейна страна поражда разбиране, а разбирането й позволява да се породят възможности за изцеление. Това, на което се съпротивляваме, се запазва и продължава да съществува. Това, което приемаме, постепенно изчезва. Разбира се, за да приемеш истински другия, е необходимо да приемаш себе си. Това е процес вход.